Защото беше срам да му река ни миджа, ни даска, викам баба. Като на баща се обръща към него. Валла и вика, ти се радваш в момента. Тогава на единия реал, валла и аз се радвам много повече от тебе сега. Значи виж какво нещо? Една добрина. И това, че си милиардер, че си издигнат, че не знам какво, не знам що. Ако човек не се съобрази с Аллах Аззаваджал, всичко ще загуби. Ще завърша накрая, скоро видях един човек, има му и снимка тук в телефона, от Индия, с възрастен човек, с бела брада, които са били на хадж, ги виждат в едни носи, особени в Кеабето, чисте я миея. И казва един арабин, минавам покрай този човек, защото така са ги научили и дава я по един реал. Така ли Исмаиле? Те чекай я. И буташ по един реал на всичките. Всички хаджи им дава я садака. Давам на този човек, все едно, че го удари гръм, вика. Като му дадох парите, вика, не, махай се, вика, аз не искам пари. Човек, аз мисля, че имаш нужда, защото всичките чистачи не им стига я парите. Взима я по $100. Там е нищо. И затова ти давам. Вика, не, аз имам достатъчно. И като ми отвори, вика, кисията, всички банки има карти вътре в кисията. Вика, що работиш тук? Вика, аз съм милиардер от Индия. Имам верига от хотели по целия свет. И половин година работа в хотелите, половин година идвам садака и чисте дома на Аллах Аззаваджал в Кеабето. Без пари. И условието му, когато ме наема фирмата, да идвам само в Кеабето, да се кланем, да я чисти. Вижте, когато човек е свързан с я ибади, ей мои ибади. И алхамдулилlah, че има такива хора днеска, то заради тях и ние получаваме на фака. Аллах Та'аля да доволен от вас. اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى ال محمد وعلى اله وصحبه اجمعين والحمد لله رب العالمين.